Много силно земетресение в Хърватия само за денонощие. Загинало е 12-годишно дете. Има ранени. Трусът разруши сгради и вся паника. С предпазна цел съседна Словения спря атомната си централа Кръшко. Около 2000 медици вече са получили първата доза от ваксината срещу коронавирус до момента, а в Испания ще създават регистър на отказалите да се имунизират. Рекордни температури в Западен Сибир, минус 49 градуса. Има измръзнали хора, проблеми с транспорта. Службите са в готовност. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Ново силно земетресение в Хърватия след вчерашните два труса. Днешният от обяд със сила 6,4 по Рихтер. Загинало е 12-годишно дете, съобщават хърватски медии. Има много ранени, срутени сгради и всеобща паника. Дълбочината на епицентъра е 10 км, най-силно усетено в Петриня и Сисък, на около 50 км от столицата Загреб. Трусът е регистриран към 12.30 местно време и е продължил 20 на секунди. В Петриня са засегнати болницата и детска градина, която за щастие тогава не е имало деца. Според кмета на града Дарин Кодумбович, голяма част от града е разрушена. Хърватският президент Зоран Миланович замина за Петриня. Трусът е бил усетен и в Любляна, Белград и в югоизточните райони на Австрия, както и в Босна и Херцеговина. Като предохранителна мярка в съседна Словения беше спряна атомната централа Кръшко. Преди 9 месеца Хърватия преживя мощен трус, който беше също толкова разрушителен, като днешния. Бях навън в парка с детето и беше силно, много силно, стресиращо и ужасно. Земетресението предизвика паника и в столицата Загреб. Хората излязоха по улиците. Има щети по сградите. Не се съобщава за пострадали там. Разказ сега от хърватската столица от Виолета Симеонова, бивш журналист в България, сега ръководител на офиса на Европейския парламент в Хърватия. Добър ден! Как можем да опишем ситуацията в момента при вас? Добър ден! Това е най-големият трус тази година, въпреки че преживяхме няколко такива. Днес в 12.19 ни удари 6,2 по Рихтер. Епицентър е на около 41 км от Загреб и за съжаление негативната новина е, че има до този момент 5 загинали и над 20 са ранени в различно състояние. Петрине е почти изцяло разрушен. Все още войската, заедно с всички възможни цивилни сили, пожарните служби, които пристигат от цялата страна, разчистват, за да се опитат да спасят тези, които са все още затрупани. А имаше много голяма операция, защото всъщност много е пострадала болницата в Петрине, а там лежат и болни от COVID-19. Започнаха да ги евакуират първо към болницата в съседния Сисък, която също много е пострадала, а след това ги прехвърлят в Загреб, където болниците сега правят спешни промени, за да могат да поемат пациентите от региона. Много са потресаващи гледките, как например един от мостовете, по които минава главната артерия и път към Петрине, се отворил процеп от 15 см и вероятно включително и движението ще бъде много затруднено. Днес правителството, което почти цялото веднага отива до Петрине, нали, разстоянието е половин час, премахна веднага нуждата от документи, за да се напускат главните населени места, защото ние сме също под локдаун. Но с оглед на ситуацията в Хърватия решиха да премахнат всякакви административни ограничения. Има ли, Виолета, има ли нужда Хърватия от приятелска помощ? Щетите те първо ще бъдат изчислявани, разбира се. За непосредственото спасяване на хората, които са пострадали и са затрупани, тръгнаха спасители от цялата страна. Най-вече службите, които са много опитни в това отношение, от Сплит и от района Далмация, тя ги прехвърлят с военни хеликоптери. Хърватия вече получи уверения от председателката на Европейската комисия Урсула фон дер Лайн, че може да разчита на помощта на Европейския съюз и Хърватия ще поиска да бъде мобилизиран фонда за гражданска защита, защото щетите ще бъдат в стотици милиони. Разрушенията в Петрине са огромни. За съжаление, отново имаше срутване и в центъра на Загреб, където са старите сгради на повече от 100 години. Независимо, че най-големите разрушения в Загреб бяха през март, когато имахме земетресение от само
5,5, нали, от гледна точка на днешния ужас, който преживяхме, 5,5 го оценяваме като сравнително по-нежен удар. Виолета Симеонова, благодаря за този разказ от първо лице за страха и ужаса, който сте преживяли в Хърватия. Благодаря ви. В този тежък момент България е готова да застане до нашите хърватски приятели. Готови сме да окажем помощ. Това заяви външният министър Екатерина Захариева и поднесе искрени съболезнования и пожелания за бързо възстановяване на ранените. Към момента няма информация за пострадали българи. Посолството ни в Загреб е на разположение на всички български граждани в нужда, въпреки че дипломатическата ни мисия наред с повечето сгради в Загреб е останала без електричество. Земетресението в Хърватия не се усети в България. Това казаха за посвета и у нас и сеизмолозите от Института по геофизика, геодезия и география на БАН. Причината за труса най-вероятно е разлом, който се е активизирал след две земетресения през март, близо до Загреб. Макар и с по-малък магнитуд, те са донесли по-големи разрушения от сегашното. Земетресението е станало на около 650 км северо-западно от София. Проверено е около западната граница на България в Видин, Белоградчик, Трън, Крупник, Брегово. Нямаме данни да е усетено никъде. Според дежурния сеизмолог, трусът се е случил в 13 часа и 19 минути българско време, а магнитудът му е 6,4. Станал е в планинска област на около 47 км от столицата Загреб. Разбира се, има разрушения в Загреб, но тъй като е отдалечено от столицата, не са чак толкова сериозни щетите. Причината е най-вероятно разлом, който се е активирал с тези двете земетресения по-рано през годината, които са били форшоци на това по-голямо събитие. На 22 март тази година е имало две земетресения с магнитуд 5,5 и 2, обясни сеизмологът, които са нанесли много по-големи щети от сегашното, защото са били в по-голяма близост до Загреб. От тогава се е увеличила сеизмичността в района. Вчера в Хърватия също е имало две земетресения с магнитуд около 5, които са предхождали днешния трус от 6,4. Сега се наблюдават по-малки, които ще продължат месеци наред. И още новини от деня. До края на март се удължава мярката 60/40 и трансформиране на безвъзмездна помощ от 24 лева на ден за принудителен платен отпуск в 75% от осигурителния доход. За това се договориха социалните партньори на извънредно и последно за годината заседание на Съвета за тристранно сътрудничество. Подробностите от Николай Минков. Русинският строителен предприемач Красимир Ениманев вече се е възползвал от мярката 60/40, за да запази високо квалифицираните си работници и служители. Според него тя е полезна, но е временна и без дълготраен ефект. Това нещо няма много да спаси част от бизнеса, но и не икономика, за да тръгне, това трябва да има така наречените свободни пари. И тези свободни пари се дават предимно от държавата, т.е. от данъчните пари или така наречената банка за развитие. Икономистът на КНСБ Любомир Костов обясни, че удължаването на мярката 60/40 до 31 март, подкрепена от всички социални партньори, цели да се спаси растежа чрез удържане на безработицата. Колкото е по-висока безработицата, толкова е по-голям спада в реалния брутен вътрешен продукт и точно мярката 60/40 е насочена в тази посока. Да облегчи безработицата, за да спомогне за по-малкият спад на БВП. И ако не се лъжа по последни прогнозни данни, някъде около 6-7% ще бъде спада, което е в топ-3, но в топ-5 на европейските икономики. Нина Крушева е управителна фирма за производство на тръбна мебел. Възползвала се от мярката 60/40 за 2 месеца. Според нея обаче е време и държавата да подкрепи бизнеса, а не само работниците. Голяма част от фирмите губят и пазари, което означава губят своя оборот. Съответно, когато имат кредити, на тях им е трудно да ги изплащат. Така че, според мен, освен за работна ръка, би следвало да бъдат подпомагани фирмите и за основната им дейност, т.е. да има пряко насочени към фирмите средства. Работодателските организации признават, че в началото не всички мерки са достигнали до реалния бизнес, за разлика от сегашните. Имаме в момента, може би, една така добра мярка, която стартираме миналия понеделник, за ликвидна подкрепа към затворените в момента бизнеси. С
социалните партньори решиха да се трансформира помощта от 24 лева на ден на 75% от осигурителният доход за октомври, когато работникът е бил принуден да ползва 60 дни неплатен отпуск заради епидемията. Предвижда се и този инструмент да има действие до 31 март. Над 10 600 предприятия са подпомогнати по мярката 60 на 40. Запазени са над 243 000 работни места. Към края на ноември са изплатени над 554 млн. лева, а прогнозите са, че до края на годината сумата ще достигне 680 млн. лева. Данните са от последния брой на информационния бюлетин на НОИ. Оттам отчитат още над 17 000 безработни, които са получили по-високо минимално обезщетение за безработица. През октомври то беше увеличено от 9 на 12 лева. Увеличили са се и разходите за болнични. От 13 март до 10 декември в Националния осигурителен институт са регистрирани близо 104 000 болнични листове за карантина заради COVID-19. Иначе, министърът на туризма Марияна Николова предложи на Националния оперативен щаб в новогодишната нощ ресторантите в хотелите да са с удължено работно време, вместо до 22 часа да работят до 30 минути след полунощ. Все още няма официална позиция на Здравното министерство, но във Фейсбук министър Костадин Ангелов изрази личното си мнение. Според него няма основания заповедта за работното време на ресторантите към хотелите да бъде редактирана. Предложението предизвика различни реакции и емоции сред организациите в бранша. Мненията им събра Зоя Велинова. Предложението на министър Николова за удължаване на работното време на ресторантите в хотелите в новогодишната нощ беше прието разнопосочно. От Националния борд по туризъм, Туристическата камера и Туристическия съюз заявиха, че то е напълно целесъобразно и го подкрепят. Удължаването на работното време е напълно естествено. За всички български граждани, за всички, които са избрали да прекарат тези часове с най-близките свои приятели или с семейството си, за това ни се струва разумно. От Сдружението на заведенията обаче остро реагираха на предложението и заявиха, че то е дискриминационно. Не разбираме защо и как точно се реши, че е по-опасно да се празнува в заведенията извън хотелите, в заведенията в хотелите не е опасно. Това за нас е 100% дискриминация, не можем да го приемем и не сме съгласни. Хотелиерите по морето, които се оплакват от малкото резервации за нова година, категорично подкрепят предложението. Смятат, че удължаването на работното време ще им спести усилия да заобикалят ограничението за вечерен час. Всеки, който е изкарал новогодишни пакети, новогодишни куверти, ги е предложил. Според мен се прави сметката въобще да не спазва този час 22 часа. Според хотелиерите в Пампорово, работното време на ресторантите до 22 часа е отказало доста хора от резервации за новогодишната нощ. Затова те одобряват предложението на министър Николова. Аз намирам идеята на министър Николова за много добра. Предвид обстоятелства, в които сме поставени, смятам, че това ще бъде една глътка въздух за хората и ще се приеме много добре. А кметът на София Йорданка Фандъкова заяви, че най-важното сега е хората да не се отпускат, да спазват мерките, както са определени. Премиерът Бойко Борисов благодари на Българската православна църква за подкрепата и по повод поставянето на ваксини срещу коронавируса. На среща с игумена на Рилския манастир епископ Евлоги стана ясно, че ще започне изграждането на пречиствателна станция в обителта. Приключи и укрепването на срутището на пътя за Рилския манастир. В Рилската света обител премиера благодари на църквата. Църквата много помага сега в темата ваксини. Защото това е единственото спасение. Аз се надявам, че все повече българи се вакцинират. Но в случая благодаря и на църквата, че толкова много ни помага. Правителството изпълни обещанието си и отпуснало 2 милиона и 600 хиляди лева за Рилския манастир, за пречиствателна станция и за художествена реставрация. Сега вие направете. Парите са при вас, вършете работа. През пролета отново ще започнат реставрационните дейности в Рилския манастир. Зимата не може да се работи, но първа пролет започваме. Премиера провери и укрепването на струтището на пътя за манастира, което струва 6 милиона лева. Искам тук като, като картичка, като дойдат хората да се поклонят на тази света обител, да няма нито едно нещо. Ще направим всичко, възможно всичко, което зависи от нас. Неизкусорено, където викат майсторите. В 250-метрови участък е изградена укрепителна стоманобетонна стена. В самата стена има анкери 3 км и 700 метра, закрепени здраво за основата на ската.
Освен подпорна стена, е изцяло реновиран и асфалтовия път към Рилския манастир. Чак юни месец тази година успяхме да извадим строително разрешение, отчуждавания, горски фонд, съгласувки всички инстанции. Премиера и кмета на Рила обсъдиха и програмата за саниране в града. Имаме ли несанирано училище, детска градина, културен дом, социална служба? Значи санирани са и училището, и детската градина, културният дом. В град Рила се обновяват и 4 улици, обясни кмета на премиера. Трети ден от началото на имунизацията срещу COVID-19 у нас, около 2000 медици на първа линия вече са получили първата доза на ваксината. Страната бе разделена на 6 вакцинационни области и снощи и последните флакони от първата доставка бяха разпределени. Коя ръка ще водим? Доктор Стефан Филев ръководи болницата в Велико Търново и е първият, който се вакцинира, за да даде пример. Защото има два начина да се излезе от кризата тази, която в момента е в цял свят. Единият да се преболедува успешно, а другият чрез вакцинацията. 160 флакона от ваксините пристигнаха вчера в Търново и 120 от тях веднага отпътуваха за Плевен, Ловеч, Габрово и Русе. Така официално символичното количество от ваксините, които страната ни получи, са изцяло разпределени. Голямото разгръщане на вакцинирането като процес и като кампания и информационна такава ще започне не по-рано от средата на януари. Ваксините от тази първа вълна сега няма да стигнат за всички медици, изявили желание да се имунизират. Всъщност по-голямата част ще трябва да изчакат до следващата доставка на Pfizer. Последната седмица броят на медицинските лица, които искат ваксина, набъбна доста. Безкомпромисно това беше моето решение в момента, в който аз разбрах, че има вече ваксин. Месеци наред идвам всеки ден на работа и съм силно притеснена, когато трябва да се прибера при баща ми, който е на 80 години. Първият списък е доста дълъг, но той непрекъсно се, като гледам сега, се увеличава. За сега няма докладвани негативни реакции след поставяне на ваксина. Неизвестните около вируса са все още много. По-важното е, че ваксината, която в момента е произведена първата и която е доставена в страната, изгражда имунитет и това е доказано. Имунитетът се достига стойности, достатъчни за предпазване от вируса 20 дни след втората доза. Всички детски градини на територията на столичната община са готови да приемат деца на 4 януари, обяви столичният кмет Йорданка Фандъкова. Тя провери ремонтираните сгради на детска градина в район Надежда. Очаква се също на 4 януари на училище да тръгнат и учениците от 1 до 4 клас. След което в рамките на една седмица ще следим много внимателно данните и ще вземем решение за училищата по какъв начин, как поетапно да стане връщането, разбира се, ако обстоятелствата позволят. Постепенно с Министерството на образованието трябва да следим внимателно след връщането на децата в детските градини, да можем от 1 до 4 клас да приемам деца, след това вече и за по-големите, особено за тези, които тази година е толкова важна. 7-ми клас, 8-ми клас, 12-ти. Евросъюзът реши да закупи допълнително 100 милиона дози от ваксината на Pfizer BioNTech. Това съобщиха от Брюксел. Испания получи над 350 хиляди дози от този препарат с ден закъснение заради логистичен проблем в Белгия. Страната с над 50 хиляди починали от коронавирус ще създаде регистър на отказалите да се имунизират. Базата данни ще бъде споделена в рамките на Евросъюза, но няма да е публично достояние. Берлин пък обяви, че новият по-заразен щам на COVID-19 е бил засечен в Северна Германия още през ноември. Междувременно Бавария представи нов вид тест, който съчетава предимствата на традиционните методи като точност и бързина. 5 самолета в различни градове доставиха ваксините на Pfizer-BioNTech за началото на масовото вакциниране в Испания. Армията транспортира препарата към Канарските и Балеарските острови и към двата испански анклава в Марокко. През следващите 3 месеца Испания ще получава по 350 000 дози седмично. Здравният министър изтъкна, че имунизирането не е задължително, но създаването на регистър на отказалите инжекцията е нормална медицинска практика. Ще се отбелязва, че хората са отказали предложеното им лечение, за да е сигурно, че няма пропуск в системата, лишил ги от възможност за вакциниране.
Скоро в Испания вакцинираните ще са повече, отколкото заразените, увери днес премиерът Педро Санчес. Много възрастен и вече починал пациент с предшестващи заболявания е бил носител на по-заразния щам на коронавируса още през ноември в Северна Германия, обявиха учени. Вакцинационната кампания в страната беше помрачена от случайно инжектиране на свръхдоза и проблеми с транспортирането компрометирали 1000 дози. Компания от Бавария днес обяви, че е получила одобрение за нов бърз тест с точност на PCR, но с бързината на антигенен метод. Технологията е известна като PCA и дава точност от 96,7% без изпращане на проби в лаборатория. Хората идват, вземат се проби и в рамките на 30-40 минути излиза резултат с помощта на това устройство. Едновременно може да се обработват 8 проби. Компанията очаква одобрение на равнище Евросъюз до март и уверява, че вече може да произведе 500 000 теста. Гражданската платформа Изправи се БГ на Майя Манолова и отровното трио подписаха споразумение за съвместни действия и общо явяване на предстоящите парламентарни избори. Целта им е сваляне на управлението на Бойко Борисов. Обявиха, че няма да регистрират партии или коалиция, а ще се явят на изборите с регистрацията на някои от партньорските партии, като Движение 21, ДБГ, ВОЛТ, Земеделски народен съюз. Имат принципна договорка с партията на Слави Трифонов, Има такъв народ и се надяват, че и с Демократична България през следващите седмици ще постигнат договорка за общо наблюдение за честността на изборите и паралелно преброяване на парламентарния вод. Отворени са за общи действия с всички организации, които споделят техните цели и отляво и отдясно. Публично ще обявят критериите, по които ще се формират листите за участие във вода. Защо е необходимо обединение? Защото демонтирането на това огромно, много богато нещо с кюлчета и злато може да стане само с общи усилия. Това нещо стана възможно, стана толкова богато и толкова голямо, защото до момента липсваше обединение. Сега с действията си ние осигуряваме такова обединение. Разбиваме статуквото, политическото статукво, изобщо идеята за политика у нас, защото това е начинът. Вие в момента това, което наблюдавате, задавате въпроси за партиите. Партиите не са толкова важни. Партиите ще бъдат инструмент. В момента са важни хората, гражданите. Това, което правим днес, е точно такъв сигнал. Гражданско сдружение и ние представляваме граждани. Нищо друго. Ние самите сме граждани, най-обикновени граждани. Парламентът на Черна гора прие поправки в спорен закон за вероисповеданията. Преди година текстовете предизвикаха многохилядни протести в страната. Гласуването се проведе след полунощ и в него не участва опозицията. От 81 депутати за поправките гласуваха 41. Според критиците на закона, той дава прекалено много правомощия на Сръбската православна църква и е силно лобистки. Според премиера на Черна гора Здравко Кривокапич, сега всички религиозни общности са равни пред закона. Още по темата може да намерите на сайта ни news.bnt.bg. Рекордни за последния век ниски температури регистрираха в Западен Сибир, в селището Тегулдет. Живакът падна до минус 49 градуса. Минус 40 градуса студ скова областните центрове Кемерово и Барнаул, където е преминат рекорд от 1920 година. Рекорд има и в Новосибирск, където градусите са минус 37 до минус 41. Заради неблагоприятните условия службите са в режим на повишена готовност. Съобщава се за замръзнали хора, проблеми с транспорта и отменени автобусни превози. Последните минути и секунди в емисията отделихме за спомен за емблемата на висшата мода Пиер Карден. Френски дизайнер почина на 98 години. Изучава архитектура, създава костюми за филми и пиеси. Карден разработва първата си колекция от кутюр през 53-та. Полата с ефекта на балон му носи известност. Става първият моделиер, който демонстрира мъжка колекция. Успешен бизнесмен в средата на 80-те открива магазини и представителства в Европа и Азия. Инициира хуманитарни проекти. Командор е на ордена на почетния легион. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!